това видео ще ви покажа как може да разделите дадено поле на две части. Избирате си справката за СЕП блокове. Избирате си съответно землището. Може да изберете преглед на всички. Намирате полето, блока, който искате да разделите. Маркирате го. Натискате още. Избирате бутона редактиране на очертанието, червения. Разделяне полето на две части или редактиране на точките. Избирате първото. Разделяне полето на две части. След това трябва да поставим точки, които да ни бъдат разделител. Да приемем, че от тук. После си го чертаем както искаме, си рисуваме, ако искаме кръгчета, ако искаме еди какво си да има.